Тя е огън жена. Танцува, пее, обича да експериментира и сменя жанровете смело, но винаги талантливо. Тя е и графиня Марица, и Тоска. Блести на сцената на Националния музикален театър вече повече от 18 години. Публиката я обича и аплодира в класически, джаз и поп дуети, защото неизменно изпълва сценичното пространство с заразяващата си енергия на артист и музикант със своята неустоима харизма. В студиото на Афас днес грее звездата на оперетата. Нейната прима е Делина Кънева. Добре дошла в студиото на Афас, мила Делина. Добре заварила. В ранното си детство мечтаеше ли да танцуваш и да пееш именно на сцената на оперетата? Каква е връзката ти с къщата на Веселата муза? Бих казала, че никога не съм си мечтала да присъствам на сцената точно на този театър. Въпреки, че първите си родилни болки майка ми е получила точно в този театър. Впоследствие в зала Универсиада и така някъде между зала Универсиада и музикалния театър съм успяла и да се родя. Но все съм си мислила и според мен повечето от тези, които учим класическо пеене в музикалната академия, си мечтаем за оперна сцена. Но така се случи в моя живот. Попаднах в музикалния театър и много ми харесва и смятам, че колкото и нескромно да звучи, това е по-трудното изкуство. Специално ще говорим, да, какви качества изисква, защо? Всъщност, нека сега да кажеш, после ще се върнем към детството ти. Какво в повече изисква оперетата от артиста на сцената? Какви са задължителните три компонента? Първото и най-необходимото е да можеш да пееш. Също така, както и в операта. Но от нас се изисква много повече двигателна култура, тъй като при нас се танцува много на сцената. Освен това, всички добре знаят, че всяка оперета има и говорни диалози и на нас ни се налага да говорим като артисти на сцената. Да не звучи патетично, да, естествено. Което точно това исках да кажа, че е доста трудно, защото пеек е една сложна партия, като например Розалинда, а гласът ти се качва в така наречената висока форманта и говорният глас като че ли малко изтънява. И за да се научиш да правиш този флик-флак, се изисква доста време, за да не звучи изкуствено говоренето. При прехода към говоренето, да. Да, за да не звучи изкуствено, точно. А танците? Танците... Колко време отделяш на тренировки, на поддържане, на форма? Ами, честно казано, не отделя много време. Просто ти се получава. Ами, значи, ако една постановка има много танци вътре в нея, естествено репетирам наравно с всички останали. На времето в нашия театър имаше задължителен клас за всички артисти и ние много самоотвержено ходехме, защото знаехме, че това много ни помага. Сега някакси нещата не са точно така, но виждам, че всеки от нас се опитва да поддържа форма по някакъв начин. Аз не бих казала, че в момента, нали, правя нещо много специално. От време на време хода на йога, някакви такива занимания. Гледам да поддържам просто малко по-пластично тялото си, но така или иначе, благодаря на Господ, аз съм достатъчно пластична и достатъчно скуклива. Ти си спортна натура за това. Ето сега ще те върна към твоето детство. Разкажи за твоето семейство и за аромата на твоето детство. Аз мога да кажа, че съм имала много щастливо детство. Моето семейство, дядо ми беше певец в операта, майка работи в телевизията винаги, те се познават с твоята мама Тамара. Татко беше, как да кажа, национална звезда по баскетбол. От поколението на баскетболистите, които ходеха на олимпиади, имат четвърто място на олимпиада и така нататък. Георги Кънев. Да, Георги Кънев. Той е треньор бил на национални отбори. Да, той беше треньор и на национални отбори, на Локомотив. С това се занимава цял живот. И очакваш ли да стане дъщеря му баскетболист? Ами, честно казано, мама ме заведе на 6 години да свира на пиано, след което на 7 ме заведе в детския радиохор. Радиохора. Да, и както аз обичам да се шегувам, това е детска казарма. И имам половин пенсия, нали, в този хор.
там не ти остава много време. Ангажиментите са твърде много, за да ти остава време да се занимаваш с спорт или други някакви занимания, освен свързани с музиката. Радиохора, вие сте пътували и на турнета, предполагам. Ми, много сме пътували. Това беше изключително активна програма. По това време беше изключително активна програмата. Да, аз в времето, в което съм била в детския радиохор, съм ходила 3 пъти в Япония, в Америка. Къде ли не съм ходила? И много малко ходех на училище по този случай. Това щях да кажа как се успявала да съвместяваш. Еми, не се ходеше много на училище по мое време. Това просто се получава извинителна бележка. В Куба, в Мексико и така нататък. Поддържате ли връзка помежду си децата, някогашните деца от хора? Радиохора? Ами, много често, аз много често се виждам с хора, с хора, нали, смешно прозвуча, по улицата, а също така в моя театър. Има хора от детски радиохор. Повечето радио са музиканти, да. По-настоящен предполагам. Не знам дали са музиканти повечето, но нашите 2 суфльорки са от детски радиохор. В дамския хор има много момичета, жени от детски радиохор. Така че не да не се виждаме. От солистките. Моята колежка Ольга Динова също е от детски радиохор. Сериозна школа и подготовка е била. О! Семейството ти, твоите братовчеди, и спомена, който много харесах, като прочетах, как сте пътували всички заедно през лятото, когато твоя чичо, големия Георги Калуянчев, е снимал филми и вие сте ходили цялата тумба някъде наблизо там, край него, през лятото. Разкажи го. Еми, много... Първо трябва да кажа, че ние сме едно неразделно семейство. Моя Войчо, аз Войчо казвам. Е, да. Не, той по принцип май ми се пада Чичо, но аз винаги съм му казвала Войчо. Бог да го прости. Снимаше обикновено лятно време. Моята майка и леля ми са сестри, които много се обичат. Аз нямам братя и сестри. Имам братовчеди, с които съм израснала. И ние тримата сме кръстили майка ми, леля ми и Кушлеви. Сестри Кушлеви, защото те са непрекъснато заедно. Даже си купуваха еднакви дрехи и когато трябваше да се отиде някъде на премиера или на театър, ти какво ще облечеш, за да не отидат еднакви, за да като от ансамбъл. Да, трогателно е просто. И когато те заминаха някъде, примерно в чужбина или на Слънчев бряг на Златни Орфей, понякога ни взимаха с тях, понякога ни оставахме сами при баба ми. Представи си какво е било, нали? 2 момчета и аз посредата. И то тези точно 2 момчета, ами, които смея да твърдя, че аз кротки. Бях най-голямия непослушник. Ти още побуйна ли си била от тях? Тези двамата бяха послушни в сравнение с мене. Организатора на всички простотии бях аз. И на едно такова пътуване, татко беше на някакъв лагер, Войчо ми снимаше, мисля, че е зоб, някъде около Каварна, и аз не знаех да плувам, и големият ми братовчет реши да ме научи да плувам. Качихме се там на една голяма лодка, на която имаше, която всъщност снимаше във филма, и някъде, като влезе в лодката в морето, не ми казвай, той че просто бутна. Ме бутна, да, за да се науча да плувам. Но човека беше абсолютно сигурен, че дори да почне да се давя, ще има кой да ме спаси. Да. Не, все пак ще има кой да ме спаси. И така се научих да плувам. Oh,
помагало ли ти или ти е пречало това, че те роднини с скалата? Усещал ли си завист или аз не знам какво? Не знам дали точно завист. Да бъдеш племенница и то, как да кажа, в изкуството е доста тежък кръст. Да. На такъв човек, защото спомням си даже когато кандидатствах в консерваторията, първата година мене не ме приеха, останах в подготвителен клас, някой го беше видял да се мутае около академията и беше казал, опа, този ще вкарват някой в академията. И на следващата година, когато кандидатствах, всички бяха изпокрити в колите и не смееха да си подадат носовете, за да не се случват такива неща, но преди, може би преди 10-15 години, така пак се появиха едни спекулации по този адрес. Така, ама ти още ли се връзваш на тия глупости? Някога да съм излязал да изпея нещо вместо тебе? Така че, в началото, може би, не ми е било особено приятно, но в крайна сметка, аз винаги с гордост съм съобщавала. Това исках да кажа, че има и друга страна темата. Разбира се, че това пък е една отворена врата към театъра. Предполагам, че ти си имала възможност и да бъдеш и в театъра, и край ролите му, и на спектаклите, да попиваш от неговия талант и от това, което той носиш. Ние не сме били край неговите роли, ние сме били винаги вътре в това, което той прави. Аз съм гледала по десетки, да не кажа стотици пъти неговите представления, колкото са играни, може би съм пропускала по 5-6. Ние с големи братовчет, той продължава да знае Големанов наизус, аз вече имам известни пропуски, но знаехме Сакол от Велур, Големанов, Байганю, Връжалец, Швейк. Ни години наред си комуникирахме с реплики. С реплики от постановки. Да. Или като стане, като се съберем някой път да празнуваме и сме пяли неговите песни. Даже си спомням на един от неговите рождени дни, може би да е бил 77-78 години. Там се сетихме за една пиеса, която той играеше с Мариана Ламанчева. Даже не си спомням от кого беше, Кораб с розови платна. И той вика, бе, аз пех там една песен, обаче не мога да се сета. И аз му казах, слънце розово изгрява на цвета. Няма, просто няма мелодия, която да не съм запомнила от неговите пиеси. Я продължи още малко. Моят кораб е с розови платна. Вятър няма, ала корабът лети, как лети, иди го разбери. Прекрасна песен на Митко Велчев. Да, аз настръхвам само да се сетя. Така действа. Да, много красиви. Имаше прекрасна музика в сатиричния театър на времето. Митко Велчев пишеше. И така сме били свидетели, инволвирани сме били в целия живот на сатиричния театър. Аз, като кажа, нашия театър, нямам, все още като че ли аз, деца, има една смешка, ще се пенсионирам вече, не мога да свикна да казвам нашия театър на музикалния театър. Толкова ти е близка сатирата. Да, толкова съм израснала. Питай ме на сатиричния театър, всичко къде са знаеш. Нещата. Знам, ти абсолютно си всичко. Да. Включително първата година, когато не ме приеха в академията, съм работила като разпоредителка в музикалния театър. В сатиричния театър, пардон. Тежко ли го преживя, което ти даде тогава амбиция да опиташ и следващата година? Аз не преживявам тежко такива неща. Ти си спокоен характер. Ами да, и смятам, че това спокойствие... Нали, аз съм много емоционален човек, но се опитвам да държа повърхността гладка и това, което се случва вътре в мене, да не се показва, защото смятам, че хората не са длъжни да търпят моите емоции. Ти ми каза преди време нещо много хубаво, че ако ти се наложи да се скараш с някого, предпочиташ дори да излезеш само и само да не да, се да, наложи точно да се така конфронтираш. Да, не обичам да повишавам тон. Когато, може би аз съм избухвала 2 или 3 пъти през живота си, единия път ми се отлепи стъкловидното тяло на окото. Предпочитам да го преглътна, за да не ми се отлепи и другото око. Сега си обяснявам колко си права. Да. И да се насочим към основната тема днес, Еделина и музиката, операта, оперетата. Как се случи от консерваторията на там твоя път? Не знам дали беше необичаен. Аз след консерваторията заминах в Сливен. Имаше там една учебна опера, която имаше няколко щатни артисти. Професор Павел Герджиков ми покани веднага. Даже не съм правила майсторски клас. След което Руслан Райчев обяви конкурс
в Бургаска опера. Той беше тогава диригент, главен диригент на Бургаска опера. И аз съвсем на шега реших да отида да се явя. И те на шегата харесаха. Да, те работите при мен винаги стават на шега. Аз съм го забелязала. Когато съм най-сериозна, нищо не ми се получава. И си спомням, че майка ми, като ме видя след това прослушване, ми каза, че съм приличала на лудото ленче. Защото нещо не знам, не можах да си избера подходящите дрехи. И аз по принцип имам малко по-екстравагантен вкус, защото смятам, че екстравагантните дрехи остават по-дълго време в модата. Нали, човек изразява себе си. Да, изразяваш себе си по такъв нещо начин. Различно. Да. И се бях докарала с една къса кожена пола и с един голям широк кожен колан и с едно кокориго от тази страна. Кой знае как диско съм изглеждала. Малко диско. Диско бях, да. И с едния такива токове, пък всички знаем, че аз не съм от дребните. И съвсем ти се извисила. Да. Даже но въпреки това са те харесали. Да, взеха ме в Бургас в операта. Коя беше първата ти роля? Първата опера? А първата ми роля беше в оперета. А не беше в Бургаската опера? А в Бургаската роля, в Бургаската опера, първата ми роля беше пред... в оперета. А оперета направихте? Да. Там се правеше бал в Савой и аз, като нали, току-що постъпила, влязох директно в танголита. После пях роля за мецосопран в Андре Шения. Там има една много сладка роля на мулатката Берси. След това пак ме разпределиха в оперета, в Цигански барон. И аз въобще в този Цигански барон през целия ми живот ме съпътства като... как да кажа, носа си го като куфър с мене. Коя е най-трудната, най-предизвикателната в професионално отношение партия, роля? А в оперетата или в операта? Ами предполагам, че в операта има по-трудни предизвикателства, по-големи. Не знам. Ами аз обичам да се шегувам, може би малко неуместно, че ако някой ми се обади и ме покани да изпея два пъти Розалинда от 2 и от 7, ще му откажа. Но ако някой ме покани да изпея два пъти Тоска, пак от 2 и от 7, може би ще приема. Нали, въпреки, риск... че очакванията са точно така, обратно, да, че Тоска защото е трудна. Защото в оперетата има страшно трудни партии. Розалинда е една от тях. Изключително трудна партия. Ти пееш почти през цялото време си на сцената и така, като черешката на тортата, имаш една ария, която не е писана за певица, а като начало е била чардаш за кларинет. И това нещо е толкова виртуозно и толкова голямо като диапазон написано. Написано от си на малка октава до ре на трета октава. Как се пее това нещо? При положение, че първо действие си изпял 6 дота. Да. И някак си, за мен това е най-трудната партия. Също и Цигански барон е много трудна партия. И въпреки всичко обаче, Щраус аз пея много по-лесно, отколкото Калман. И също така бих могла да кажа, че двамата композитори, които пеят с голяма лекота в операта, са Моцарт и Пучини. Fremont, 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 Frem
get me be. Sarebbe così dolce restar qui, c'è freddo fuori. Al ritorno. Curioso. Dammi l'abbraccio, via piccina. Obbedisco, signor. Che m'ami di. Предпочиташ да слушаш за лично удоволствие? Ми, дано да не прозвучи твърде невъзпитано, но аз почти не слушам вече музика. Имаш нужда да си починеш? Да, имам нужда от тишина. Да, особено от както започнах и да преподавам в музикалното училище, някакси имам нужда наистина от барокамера и малко тишина. Защото все пак ходя там два пъти в седмицата. Натоварвам се с това да слушам децата, да участвам активно, но смея да твърдя, че това ми доставя изключително голямо удоволствие. Какво ти дава, да, искам да те попитам, какво ти дава това общуване с младите? Какви са съвременните деца, посветили се на музиката? По-различни ли са от нашето поколение? По-амбициозни ли са? По-мотивирани ли са? По-прагматични ли са? Може би наистина са по-прагматични и по-знаят какво искат от нас. Защото на времето ми се струва, че моето поколение не винаги знаехме точно как ще се стече нашия живот, въпреки че то, нали, има една много хубава приказка. Ако искаш да разсмееш Господ, му разкажи за плановете си. Да. Така че какво ние искаме, няма абсолютно никакво значение. Всеки си има звездичка и ти можеш само да допринесеш нещо за това. Но като че ли днешните деца са много по-зрели и това е от времето, в което живеят. Времето наистина е много сложно, в което живеят. И знаят какво искат и преследват целите си, според мен е доста по-прагматично, без излишни емоции. Ако имат някаква неудача, не страдат така, както примерно аз изпомням по мое време как страдахме и знам аз как съм страдала, когато не ме приеха в музикалното училище. Нали, гък не казах на никой, но Не можех да спя много дълго време. А с какво запаваш ти тяхния интерес? Ти им преподаваш? Децата първо имат нужда, според мен, от респект към преподавателя си. И респекта към преподавателя се получава от моженето на преподавателя. Джаз и поп пеене им преподаваш? Да, преподавам поп и джаз пеене и това е изключително забавно. Аз не съм човек, който не слуша друга музика, освен класическа. Напротив, слушам всякаква музика, докато слушах музика. Аз даже очаквах, че ще ми отговориш, че предпочиташ да се разтоварваш с джаз, да, с други. Да. Това е моята музика. Жанра. Джаза и черната музика е моята музика. С която, ако искам да се разтоваря по такъв начин, това ми се случва обикновено лятото, когато вече примерно един месец не съм била на работа и след един месец внезапно ми се прислушва музика. И тогава вече си пускам такива неща. След 2 години ще има юбилей оперетата в България. Какво се случва? Ще бъде всъщност вече 100 годишна. Да. Или така не бъркам цифрите? Съвсем млада. Какво съвсем млада? Какво се е променило и какво е останало неизменно същото в къщата на веселата муза, както я наричат? Мога да кажа, че нещата са останали същите, защото времето, както казах преди малко, в което ние живеем, е доста трудно.
годините, в които аз като дете съм посещавала този театър, никога няма да забравя, че билети се търсеха от Дундуков и от кино Сердика тогавашното. Препълнени салона, беше винаги препълнен. Един богат театър, субсидиран от държавата, културата се субсидира от държавата по принцип и сега, нещата, но за съжаление сега да, много малко се субсидира и това изкуство е много трудно да бъде направено с малко пари. Не можеш да излъжеш публиката, че на сцената цари богатство и разкош с малко пари. Просто няма да. Как. Една сцена на красивия бал няма как да, да стане без костюм. За съжаление. Да. Както каже моята баба, стрици и маймуни не се ловят. И въпреки това... Въпреки всичко, ние сме... С какво привличате младата публика? С разнообразна програма. В моя театър напоследък се правят много различни концерти, с които, както се казва, се залага страфта, за да дойдат хората да слушат разнообразна музика от различни произведения. Когато, примерно, това произведение се случи, те вече да знаят, че там има красива музика. Че им е харесало и да отидат. Да. Много детски представления отглеждаме. Детска си. Програма си. Млада имате. Публика си отглеждаме. Детските спектакли страшно се посещават. Много просто. Салона е пълен на детските спектакли. И така. А какво се случва с мюзикъла в Националния музикален театър? Той вече от доста години даже е добре дошъл под покрива на Софийската оперета. Ами много е трудно с мюзикалите, защото хубаво би било да не сме 20 души солисти, които да играем навсякъде. Хубаво би било, както на времето е имало, айде да не са 87, но да сме поне 30 или 40 и едните да са профилирани да играят мюзикъл, другите да са профилирани да играят оперета. Защото едното и другото почти няма нищо общо. Независимо, че когато да. Професор Донев постави мюзикъла Котки, всички... Специално които... искам да ми разкажеш, да. Всички помним този... И какво да довърши после за Котките специално? Ами, когато започнахме да правим Котките, нали ни събраха и видяхме разпределението на ролите. Аз играех две роли. Първо искам да кажа, че като по-млада, като студентка, се появи нали, тази видеокасета на мюзикъла Котки и аз тогава си казах, Боже, дали някога ще имам късмета да играя в нещо такова? Пожелали си го? Да. И от тогава винаги много внимавам какво си пожелавам. Защото може да се каже, нали, че аз съм един щастлив творец, тъй като много от нещата, които съм си пожелала, са ми се случили. Но е била много сериозна подготовка, предполагам. Ами беше къртовска работа. В продължение на 3 месеца аз късах 2 анцука, и схъбих един чифт скърпини. Само това мога да кажа. Можете да си представите за каква работа става въпрос. Всички бяхме станали като фиданки. И никога няма да забравя едната от ролите, които аз играех на... Те са две котки. Две котки, да. Да, Бумбалорина и Деметра. Аз играех Деметра и така на майтап си я бях кръстила Двуметра. Когато дойде хореографката Ани Донева, и каза момичетата от балета тука и Бумбалорина и Деметра да заповядат нали, на сцената и бяха наредили едни столове и започна да ни разхожда по тия столове напред-назад да ги прескачам. Аз викам, Господи, дали да не си взимам столчето и да се тръгвам надолу по Василевски към къщи. Тоест трябваше защото... да... Част от упражнението беше да се качиш на стола и да го прескочиш. Не само. То, много неща правихме на тия столове. Почти качвахме каскади. Се, слизахме, обкрачвахме ги. Всичко, което се сетиш, нали, в една кабаретна програма, която би могло да бъде направено с един стол. По света съм чувала, че има специални, точно така профилирани студия, подготвящи музиканти, актьори за участие в мюзикъл. А на вас ви се е наложило и това в движение да освоите и да станете. Ами да, ние в крачка не само се научихме нали, на тези движения, защото Ани беше ходила на специализация тогава в Лондон и дойде прясна-прясна, дето се казва. Надъхана. Да, надъхана. На нас ни се наложи в крачка да се учим и да пеем мюзикъл. Да. И някак си обаче на мене това ми се отрази много добре. И съм изключително доволна. Колко години беше на сцената на оперетата мюзикъл Котки? Ами мисля, Котки? Че 5 години го играхме. Доста дълго. Да. Но накрая започнахме да го играем по-рядко. Един път в месеца такова представление не се поддържа лесно. Ти трябва да си винаги във форма. Много добра форма. Да, защото те мускулите ти забравят да са толкова пластични. Иначе движенията, сега ако ме сложиш на сцената, ще ги изиграя,
но няма да са толкова качествени. Макави ти, макави ти, престъпник и бандит, сред майсторските удари остава неоткрит. И отчаяни са в Скотланд Ярд, намерят ли следа? Доли тътно макави ти изчезнала е сега. Обществени награди, той тайни от факирите бързо усвои. Дори и да го търсите, изчезвала е, уви. Потърси го в мазето, в килера гледай ти. Но ти казвам и повтарям аз, изчезвала е. Уви, червен и жълт е той на цвят, източен и лицо. То личи при първа среща, че в очите жесто. От мисъл с бръчкано чело, с глава като яйце. Мустаци палави стърчат, измачкано пълто. С глава подвижна е прочут, почти като змия. И щом решиш, че вече спи, той скача, аз не спя. Макави ти, макави ти, къде ти друг, макави ти? Подобен кота рак си ста и си весна дракте. За сигурни алибита рефлекс е придобил. Но щом го търсиш по сигнал, изчезва той, уви. Почтен изглежда винаги, но не и на белот. А формата на гласа си как поддържаш? Казвала си ми, че с бира се поддържа гласа най-добре. Да, това с бирата наистина е велико. Ама ти си и сериозна, като го казваш. Да, абсолютно сериозно го казвам, да. Ами докато бях в Германия, там след представление всички се събирахме да пием бира. И аз попитах, защо точно бира трябва да се пие след представление. Аз съм чувала след тренировки, но за след репетиция явно, че... Да, балета също пият бира след репетиции тежки, защото там... освен бирената мая, имало много бек комплекс, който възстановява мускулите. И това е. И принципът бирената мая също е прекрасно нещо. Да. Само да не е много студено. А иначе какво правиш, за да поддържаш наистина гласа си в перфектна форма? Ами нищо специално форма не правя. Как го пазиш? Ами аз не знам дали го пазя вече, защото за мен това е начин на живот. На мен никога не ми е тежало да имам този режим. А ако толкова пък много искам да отида някъде, нали, където се крещи и се вика, за да надвикаш, примерно, силната музика, почти не ми се ходи на такива места вече, но ако случайно много ми се ходи, трябва да го избера така, че примерно два дена след това да мога да си почина, да се наспя, да не се напрягам. Да, но предпочитам да не ходя вече. Но, честно казано, нищо специално не правя. Винаги, когато имам възможност да си почивам, не пея. Не съм от този тип хора, които непременно всеки ден държат да си упражняват гласа. Да развиват. Да, да. Освен това, ти имаш вече достатъчно стабилна, изградена, предполагам, и техника, и база, и тя няма нужда, може би, при младите, при учениците, може има нужда би да, да натрупват, да, умения. Не съм се замислила, може би и да е така, но може би и отмързил. Шикувам се, разбира се. Но лятно време, ако аз нямам работа, гледам много да не пея. Просто си оставям гласа и в пълна почивка. Не го тормозя. И мисля, че някъде, не си спомня, мисля, че във Фейсбук бях чела едно интервю на Майя Плисецкая и намирам доста общо в нейното интервю и това, което аз казвам, примерно, в случая. Нали? Прости ми Боже, че се сравнявам с Майя Плисецкая. А защо не? Защото Майя Плисецкая е икона. Не се разбира, да, се, да. Но тя пишеше там, че винаги, когато може, си почива
и не танцува непременно по 8 часа на ден. И може би в това се таи нейното дълголетие. В времето, в което не си на сцената на оперетата, ти си непрекъснато ангажирана с концерти по цялата страна. Разкажи за твоите дуетни партньорства. Ами, както се казва, аз съм едно непослушно момиче, което непрекъснато търси да направи някоя магария. Обичаш експеримента, бих казала. Да, аз много. Изключително да си много. Обичаш да се впускаш в различни, наистина, поп, джаз, микс, всякакви начинания. Ами, първият ми експеримент беше с Софи Маринова. Аз тогава не знаех коя е тя. Предложиха една песен. Тогава имаше една група Момчешки свят и един от нейните солисти беше записал кантото на Софи. И пуснаха ми песента. Тя няма нищо общо с поп-фолка тази песен. Тя е латино песен. Коя песен на Софи Маринова? Казва се Светица и грешница. В последствие моята дъщеря прекръсти тази песен в Смешница и вещица. Нали? В моята къща винаги, да, в моята къща винаги нещата трябва да се обърнат в смешната посока, което е много хубаво. И аз отидох, записах си моята част. Нали, като а вие съвсем отделно да, сте да, си отделно записвали. Тогава, да, да. И после ме повикаха да го чуя и аз казах тогава, нали, че има неща, които ми харесват, но има неща, които и не ми харесват толкова много. И всъщност на повторния запис с нея, защото моето си беше вече записано. Да. Аз на повторния начин с нея ме повикаха и се запознахме. И тогава аз казах, нали, мнението си, понеже все пак тогава тя беше в началото на кариерата си, пък все пак, нали, аз съм музикант и може би малко повече разбирам от музика и дадох някакви така творчески съвети, ако мога да се изразя. И мисля, че тази песен стана много забавна. Хубаво е, че ти във всички дуети, в които се впускаш, влиташ, винаги запазваш себе си. Никога не експериментираш и не допускаш компромиси с собственото си звучене на сцената. Какво бих е казала, да, бих казала, че това е моето най-важно правило. Никога да не пея нещо, което не е написано за моя глас. В смисъл, не е написано за вида глас, който съм аз. Така че, може би, в това се, как да кажа, в това се таи тайната на това, че продължавам да имам глас. По предишния въпрос. И след експеримента с Софи Маринова, последва един друг, може би най-така дълготраен партньорски дует. Да, Орлин Горанов, Орлин Горанов. Евелина Кънева. Ами то също беше спектакъл. Голяма случайност. То беше също голяма случайност. Аз бях записвала едни вокали, бяха ме помолили да запиша едни вокали към една коледна песен, на която пееше Орлин Горанов и детски хор. И ме помолиха, можеш ли да си измислиш? И аз си ги измислих и ги изпях. И това беше в студиото на Силвия Кацарова и на нейния бивш съпруг Милчо. И тя беше там. И така се запознахме, разприказвахме се. И тя каза, бе, знаеш ли, на мен ми предложиха една песен, но аз мисля, че ти си по-подходяща от мене. И не щеш ли, след малко влиза композитора на коледната песен, който се оказва и композитора на тази песен, за която Силвия ми говори. Тя каза, Пламене, е, това момиче ще ти изпее песента по-хубаво, отколкото аз. И аз викам, тази жена нещо се обърка. Нали, аз не мога да пея поп. Тогава въобще не можех да си представя, че мога да издавам такива звуци. И той ме поглежда така, и много строг, и много справедлив. И запознахме се, дадоха ми демото и примерно след 1-2 дена аз отидох да го запиша. Трябваше да се записва, да, експресно. Да, се, да, в поп-музиката нещата стават така. Там ти дават демо, от което ти учиш, в повечето случаи учиш песента по слух, което за мен е голяма драма. Защото аз много мразя да уча по слух, предпочитам да видя нотен текст, и това значи, че знам нещото завинаги. И го знам коректно, а не го научквам. Да. Но, от друга страна, ние пък сме много по-малко креативни, що се отнася до интерпретацията да, на поп-музиката. Другото има свобода да, повече, това да. Исках да те са много те по-свободни и те могат усещаш да направят една песен много по-красива, отколкото примерно аз. На мене няма ми дойде веднага на акъла как да направя песента така, че тя да стане моя, да направи известни украшения, че да заприлича на повече на поп-песен и да не е само едни ноти измерени с метроном. Коя беше тази първа песен с Орлин Горанов? Ами тя се казва Откровение. И е, според мен, е прекрасна песен. Текста и музиката са на Пламен Христов. Който специално разкажи за него, този човек, който тогава ти е изглеждал в началото строг, той има строга професия, всъщност е юрист. Да, той е прокурор, не само даже това. Прокурор. Да. Но?
Да, но той носи една много нежна душа. И освен това, освен че пише музика и пише поезия, той рисува и прави скулптури, които са зашеметяващи, повярвай ми. Аз не можех да повярвам, че това излиза изпод неговите ръце. Толкова талантливи. Да, много талантливи. Изумително е това, как е възможно в един човек да има толкова много таланти. Обичам те, тъхавата нощ, обичам те в пустиния мрак. Безкраен бях е моята любов към твоето нежно признание. Обичам те с болка и в грях, обичам те, даже когато не знам. Не искам да съм сам с своята любов, изричайки нашето нежно признание. Обичам те също от други жела. Не искам и да знам, ще бъда ли сам, изричайки нашето признание. Обичам те такъв, какъвто си. Обичам те по-силно от плен, моята душа, от твоето мъжко присъствие. Света е веста, мъзърто руче и повелия ся. Със теб песента е веско, без теб няма гадка след тази песен Откровение, всъщност той продължава да пише специално да, за вас, да, тогава, като дует Солен. Да, тогава той написа една ода за света, която мисля, че също е прекрасно красива песен и е написана вече специално за нас. И тогава, когато записах Откровение, той ми каза един ден, когато беше приготвил вече ода за света, и ми каза, аз онази песен я написах, като си мислех, че ще я изпее Силвия Кацарова. Но сега... Специално за теб. Не, той ми каза, но вероятно аз не съм можел да си представя, че някой ще я изпее толкова хубаво, колкото ти. И сякаш съм я написал за тебе.
което, нали, така много хубаво, много така сладко гали егото на човека. И тогава вече написа Йода за света специално за нас. Впоследствие записахме версия на коледната песен с мене, пак с един рапър и пак с Урлин и направихме клипове. Впоследствие написа той песен за мене и за Нели Рангелова, една великденска песен, която е също много красива. С Васко Петров също имаш. С Васко Петров не е от него, но с... Не, аз продължавам изпоряването на твоите дуети. Марги Хранова и с покойния Андрей Баташов също имам песен, която също е негова. Въобще, той има, мисля, че цял диск с 15-16 произведения, парчета, както се казва на поп-език, да, които са негови, които са много красиви. Изключително красиви са. Много са мелодични, лесно се запомнят. Спектакъл Ода за света всъщност е гостувал на много градове в България. Спектакъл Ода за света беше една налудничева моя идея, която се роди в нощите, когато съм твърде изморена, за да заспя. Защото аз по принцип много обичам да спя, както обичам да казвам, хобито е. Моето хоби е съня. Споделям любовта ти към това. Много здравословно хоби, мисля аз. Да. И, но някой път, когато съм твърде уморена и когато мускулите ми са твърде уморени и психиката ми, не мога да заспивам, защото в главата ми се върти, нали, особено след представление, до 2 до 3 часа се върти музиката, която е преминала през тялото ми, през съзнанието ми, през сърцето ми по време на спектакъла и тогава се раждат моите безумни идеи. И понеже с Орлин, нали, вече се познавахме доста дълго време, ние пяхме заедно също и в... една опера на Курт Вайл Възход и падение на град Махагони, където той беше неповторим. Само това мога да кажа. Това е въобще човек с толкова много таланти. И той е много талантлив, да. Да. И не спи, Еделина мисли. И решавам, че хора като него и като мене, които се опитват, да кажем, нали, скромно, да правят различен вид музика, биха могли да направят един такъв концерт. И започнах да си мисля, че опера, оперета, мюзикъл и поп, като черешката на тортата, би могло да бъде едно страхотно предизвикателство, стига Орлин да се съгласи. Защото аз много дълго време мислих, ако той не се съгласи, какво? Нали, твоята идея ще бъде фърлена в някой шкаф. И преди да му се обадя, много дълго време разсъждавах как точно да го умая. Че да няма че да няма отговор, не. Да. И си спомням тогава, че се видяхме в тази виенска сладкарница, която е горе до паметника на Иван Вазов, на Александър Невски. Горе, да. И пиехме лимонада отвънка, защото вътре нямаше места и беше лятото. И докато пиехме лимонада и докато аз го умайвах, 100 човека му поискаха автограф. Така че толкова чу тогава, не си спомням. Но успял да се съгласи. Но каза да. И аз се хванах за това да, като давник за сламка. И направихте. И му казах, не, ти ми обеща. И така. Така се роди това безумно начинание. На много места в България наистина сте били канени да го представите. Къде най-много ви хареса публиката? Ами аз мисля, че... Усещаш ли разликата в приема на публиката? Аз мога да кажа само, че в провинцията хората наистина са петимни, да кажа един стар български глагол. Да. Аз много обичам стари български думи и си ги колекционирам, между другото. Хората са петимни да чуят нещо различно. И един път бяхме с музикалния театър в Панагюрище и в Севлиево на концерти. Аз се изумих каква публика и каква сърдечна публика има в тези градове. Да не говорим, че в Севлиево ние играхме като кино. Точно от 2 и от 7. Пълно. И въпреки това пълно. Пълно. Просто да не... Имат нужда хората. Да, наистина. Тогава ми се върна надеждата, че това изкуство, което ние упражняваме, не остава просто е така. Че хората наистина имат нужда от нас. И тогава се обадих, когато замислих, нали, този концерт. Първия път ние го направихме в Плевен. С Плевенската филхармония. С Плевенската филхармония, с Плевенския хор. Също го изиграхме 3 пъти. Лятото го изпяхме един път. Веднага след това, понеже хората не можаха да влязат, веднага след това го изиграхме още един път. И на есента още един път. И вече тогава го донесохме в София, когато вече беше улегнал. Какво се върти в момента в твоята штура глава? Когато не спи или пък?
Ами по принцип нарочно. Много ми се иска да направя втори опит за такъв концерт, но доста по-различен. Да, с Орлин Горанов, въпреки че в момента пък ние сме се превърнали вече в трио. Големи Орлин, малки Орлин и аз, да. Орлин Павлов, Орлин Горанов и аз. И аз така много сериозно обсъждам възможността да си сменя името, защото Орлин Горанов е Делина Кънева, Орлин Павлов някакси не върви. Бихме могли Орлин Горанов, Славея Кънева или Орлина Кънева и Орлин Павлов, така някакси нещата да се изравнят, да бъдат... Но това име Делина е толкова уникално, че не, моля, не го смели. Да. Кога да очакваме тази нова хрумка? Не да знам, се сега в момента трябва да се намерят, наистина трябва да се намерят спонсори. Защото това, което този път съм замислила, няма да бъде само нали, опера, оперета, а много би ми се искало да има вътре и малко танго, малко сарсуела. Ние имаме с Орлин написана нова песен, надявам се да станат две, за да може да зарадваме хората с нещо ново. Не бих искала да повтаряме едно и също, защото... Да. Вие сте професионалисти, да, разбира се, да, че трябва да има ново. Да. Освен това, един концерт повторен 10 пъти, той става рутина вече. Това не е спектакъл в театър. Да, както в музикалния театър, да, толкова време се играят. А това са отделни арии, навързани нали, една след друга, той става рутина и вече ти става безинтересно. Е, ако има къде, естествено, че ще отидем да го изпеем. Където още случайно не сте гостували. Искам на финала на нашия разговор да те питам какво... Откъде по-точно извира твоя безнадежден оптимизъм, както сама казваш? Ами, не знам. Ти ако казваш знаех... за себе си, аз съм безнадежден оптимист. Ако знаех откъде извира, щях да си поискам още. Но най-вероятно просто така съм родена. Татко беше голям оптимист, въпреки че на моменти беше скептичен, но по принцип беше изключително оптимистично настроен човек. И може би... Умението да виждаш хубавото в живота. Аз винаги търся хубавите неща. Това е разковничето. И не обичам да се съсредоточавам в проклетиите на хората или в проклетиите, които ме заобикалят. Защото няма смисъл да си черня душата с такива неща. Предпочитам да мисля за хубави неща, да имам хубави мисли. И това ми дава едно много голямо спокойствие и хармония сама с себе си имам аз. Аз съм намерила мира в себе си и включително, и не се срамувам да кажа, че аз съм изключително смирен човек. Някакси това може би много ми помага. Еделина, много ти благодаря, че намери време да гостуваш в Анфас, че отдели от наистина натоварения си график на репетиции, постановки. В колко в момента представления в музикалния театър участваш? Аз никога не ги броя. Покани зрителите ни. Ами мога да ги поканя, примерно, ако има прилеп, ако има графиня Марица. Сега на 13 февруари имаме голям концерт по случай Свети Валентин. Преди това с на... любовни арии. Да, с любовни арии, където аз трябва да изиграя една изкусителка. Не знам дали ще ми се получи. И така имам един творчески ужас. Дали ще ми се получи. Това е същата роля, която спомена преди малко, като първа твоя роля. Преди това имаме един голям концерт, който се казва Шоуто трябва да продължи, където аз ще пея пак Фантом в операта, което също е доста голяма лъжица за моите уста, защото дуета от Фантом в операта е изключително трудно произведение. Като си има предвид, че аз не съм колоратурен сопран, за мен нали, тези височини не са просто е така, събуждам се и а. И въпреки това ги взимаш. Е, старая се. Да. Без... До сега, слава Богу, не съм се изложила. С талант и с това, което човек носи. И никой не може нито да му го отнеме, нито да му го даде. Да, така е верно. Това е много хубаво, че таланта човек нито ти го дават, нито ти го взимат. Той си е от Бога дар. Много ти благодаря още веднъж, мила, за гостуването днес. Благодаря и аз. Абин Борис, михнох ми кат, за Абин Борис,